Добро утро, добро утро. Часът е точно 7:28. Неделя е, днеска го караме малко по-лежерно, понеже ни се води почивен ден, но имаме заявка от при 3 дена дадена за неделя. Както съм изподелил, работим и през уикендите, събота и неделя. Имаме една бърза заявчица за град Плевен. Ще прикараме едни кухненски обзавеждания, диванчета и някакви хладилници. Видял съм ги на снимка, ще видя за какво стана въпрос и ще свършим работа. На село съм си. Чакам да загрее бабичката. Колата чакам да позагрее малко и тръгваме към Плевен да отвърлим бърза работа. Времето е страхотно. Жегата е на макс. Може би е около 35 градуса по Целзий. Студ е нормален. Една бяла мечка при малко мина покрай мене. Но това са нормални неща. След около 1 час, може би, към 8:30, ще бъдем буквално по тениски. Защото при нас се работи на пълни обороти. Айде! Сега ще демонстрираме как ще свалим хладилника по стъпалата. Чакай, стой. Да, добре си. Гледай. Изправи. Така. Така, пускай по-леко. Аз се затискам. Ти пускай, аз затискам. Дигат ни надолу. Или мога повече да дига на пуска. Ще минем. Падаме надолу ниво. Давай. Леко на свобода малко. Айде сега не ти е. Не. Даваме. Или не мога. Бързи, смели, сръчни. Буса натоварен и потегляме към село Биволаре. Айде, товарец. Пътуваме към село Биволаре. По пътищата почти няма никой, умряла работа. Ево с Чичуники сам и Сергейчо. Чичуники, как си? Тук сме. Как е да работим в неделя? Хубаво ли? Винаги съм работил в неделя. Така, шефа плаща ли убаво, я кажи. От понеделник до петък почиваме, селото неделя работи. Работи малко повече. Чичуники, я кажи ти от кога работиш при мен? От коя година? Сигурно 15 години. Не, по-малко са. Няма 15 години. Сергей, ти колко години направи? 4 години. Ники, ти знаеш от кога си при мен? Аз знам. От и 15. 15-та зимата. Да. Айде, ние броим и 15. Удъртя при мене, Удъртя при мене. Айде, готово, победихме. 9:32. Разтоварихме и тръгваме. Къде ще ходим? Ще ви карам на пазара да ядем по един сандвич. Сега отивам да оставя буса на базата и ще ви взема с мене да видите какъв пазар си имаме ние в Плевен в неделя. Дойдохме на пазара. Паркирах колата с 300 зора. Хубавата новина, че чупих турбо на баничарката. Утре пак е на ремонт. Оня ден чупих кардан на един от бусовете. И така, сега ще ви покажа къде сме. Така всяка неделя в Плевен излизат на пазар Битак. Става да вземем сандвичи първо. Трябваше да си взема якито. Аз идвам зарад сандвичите. Да ядем по един сандвич. Да разгледаме. Не са душмани за пари на такива хора. Сила, милата. С пълненка папка ме сандвичи. Сега ще минем да се разходим. Само за оня дизелчето от TikTok. Гледал ли си го? Оня дизелчето от TikTok, дето прави резачките. Да. Мога да видях как запали. Мога да върдем един проблем.
Дръжки за Теслима тук. Дедо ми Бог да го прости, след такива чукчета, много чукаше омарин. На едно време къртихме терасите, след такива чукойники. Немаше картачи. Малко картачи в Германия, ама не при нас. Всичко е било на ръка, бе, бой да. На ръка и бай ги къртихме, човек. Добър ден! Е, такива клончета ни трябват на нас. Колко са дълги тия? 5 метра. Не, мен ми трябват по-малки, защото връзваме печки, перални на такива колички, тройка гума. Взимаш 4 броя за 25. Купих си, покажи. Купих си такива. Такива по 10 лева за камиончето. И такива малки. Я дай да покажем на хората. Ако имате ножа хората и ще дайте днес монтета на сошения приятели, ваша приятел сошен без... Това не е за чант. Да, бе, те ли са? И такива малки си купих да вързваме печки, перални, като ги сваляме с количката. Пробвай. Да, обявено. Това е големо нещо. Ако режеш така, да речеме, бате, гледай тук. Да речеме, режеш милиметри, сантиметри. Всякъде не можеш да хванеш с ръце да го отломиш. Тук имаш ломачка. Сложи го така до чертата и малко надесно, готово е край. Няма значение, бате, режеш право, режеш криво, кръгло. Како го черташ, како го нарисуваш. Ако ломиш с ръце, хванеш палец поред палец, никога немой на средата тук и тук. А колко е това остро, гледай тук, батко. Доволно е само да го пипнеш и режеш. Ако работиш ремонт баня, ремонт квартира, паянслие, терикот, гранитогрес. По чертата, сложиш му каквото имаш при ръце. Имаш машина, бате, евала на машина. Ама майка... Ето, купих си за точене на нож. И за всичко става. За ножици. Да, бе. И това, покажи го. Аз фанах от това. Не, това ма скъса, човек. Обаче това ма приби. Това реже по-добре от ракета от машината за почки, бе, човек. Да, и то ги зъби. Зъби ги. Ти вижте ръкота колко прави. Това не го тамайка. Машината, ракетата зъби почките, но това не. Това реже много добре. Аз този мъж съм го гледал в YouTube. Ама виж, че сега го засичам. Аз го засичах при 2-3 години, ама не обърнах. Сърбин ли? Не обърнах внимание. Не, бе, циганче, турско циганче, предполагам. Така по диалект, да го слушам. Ама много добър продукт. Това не знам да го купувам. Каза, че е 15 евро в чужбина. Колко е верно? Това не знам. Ще го пробвам. Да покажеш. Ще се радва много. Не са си ти. Аз ще му го покажа. Той ще види. Той види ли? Той види, че е тук постоянно. Чая на търта една палчинка, аз ще се ядосах с банан. С банан и шоколад. И така. Разходихме се хубаво, хапнахме по един сандвич, купихме си някои други букушета. Свършихме на човека работа. И сега отивам да си върша други ангажименти. Надявам се да ви е харесал клипчето. Това е от мен за сега. До скоро.